Ма то за тази той насилил много е, да. Ай, краси е там, брате. Право, краси. Забравяйте го там, моето. Добрите идеи. О! Е, той е то сега, това са капаса ще гара. Да. Кажи, че беше вънка и ще. Много е. Ули! Да, те да те слушаха нищо. Доктор, доктор! Не, тигин, че се разходи за нищо. 10 минути. Нямаме един вратар, който да говори. Светло! Ти, защото съдята сикат. Сега ще викаме на всяка. Напред, напред. Не, за първо за включено се. Уля! Аре, крас! Крас, аре, вкарай! Неща си ми, ей! Първо съм ти писал време. Айде сега две коефициенти. Ей, като си не люби. Аре, отче! Браво, е крас. Много опасно също.
Пазя, пазя! Аем, че! Много подценяват начинът мача. Брат ми вика, бъде. Пута са на механа! Що ти ми се занимаваш? Само че къде ни треньора и какви указания им дава никъде. Няма го никъде. Там на сянката. Знаят, ама малко сега някой ги стресни. Тот къде ще става, майка? Не е червено. Само аз не искам да откликам и подписка. Дай се един гол! Ули, брате. Ули класа. Реши! Аре, краси! Айде, мега! Краси, кажи кой си? Айде, мега! Ай, краси! Финт, финт, финт! Ай, момче! Пусти ме, е! Влези ли? Не влези, бе! Ай, къде! Сам до край! Сам! Тук е гола! Голям шанс! Килва регистрацка е малко, че он не го няма никакъв, гледай го. Браво, краси! Аре, ево! Демо! Сейчас хапи! Падни бе, падни бе! Аре, кое е взело? Аре, да казвай! Аре! Беге! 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 Александър, той не мога да намери още мерника да го настроя. Областта е гратучна. Не, то само за ето. Ай сега другите! Не мога да мача. То там, на лайтап.
Брюси, не мога да спорти събития, ама ти не замерзиш. Ай, Краси, реши го това! Браво, Краси! Браво, Краси! Браво, Краси! Ставай! И тук ще мама, аз гледам шанс. Аз да се запачвайте, тук всичко бие. О, тя работа сериозна. Стига убият. Сега ще свисне с фашите. О, вътре, връзми! Браво, Ковен Джуниор! Ей, идем в семейството да играем. Има надежда в мама. Ключе и по-голямо. Дръж, дръж! Това трудно ще влезе. Есме го! Ули! Его! Аз ще стана разотлител. Два мача не се гледат. Браво, че! Живе, живе! Браво! Здрасте. Да. Вау! Ама ще ми занехал, тъй като са вкара гола. То съм лашен. Той зато и контузен го играе. Къде стана ти, бе? Айде, има много време, бе. Има 45 минути, бе. Държи! Уф, не ще смокам, брат. То се на този, бе. Не е ли на пожарникара или не знам? Да, 2012 са. Не, те само Арсени, Борката, Гошо и Емо и ти са 2012. Айде, Александър, днеска не мога да отпуши работата. Не се знае как да не тая и гола разлика, аз тъсна. Аз макар че този деталь е по-страшен. Само нашата му отрязна. Кристиянчо, как е? Успокои ли са от вчера? А? Днеска няма картони, нали?
Нате. Да. А вашите с кого играят? И те си ли? Ама по-големи. Деян Ковачев. Да. Ковачев от 2011 беше в Водогорец. Добре, той като Водогорец не учи ли там? Там учеше, ама явно се е пребрал. Защото той иначе не е честно. Ако още учи там, пак играе за Севлиево. Нищо няма от чуди. Да, как? Ганка, но така. Айде, имам в пая жената. Асен ще я би, той пуска да я би. Асен, ти представяш се, имам му я остави. Да може да я закара. Той ще я закара, ами то не е далеч. Пуска да отсъди. Да. Пропямо питила. Докато падахме, го нямаше никакъв факт сега. Тост. Нашия баска. Рамо, бе. Да. То се на пожарни кара, точно Мартин. Браво, Гоша. Със Севлиево и те. И те са Севлиево. Ама по... Той казва баща ти, че някакъв от Удогорец е върнал. Нали ти си от Удогорец? Кога ще му свиш седмици? Ма сега учи ли в Севлиево? Не, аз като бях в Севлиево там и казаха, че той съместил, че той да играе и за Германия. Значи той може още да не е в Севлиево записан. Ще е изкарал годината там и... Той е те само чисти. Той има играта. Чистен и нищо друго. Той и от дома има. Коя брала? Това не е секрет. О, ръчичка е. Да.
Всички са пробват. Дай тя Гоша пробва. То с тази стена толкова близо, никакъв шанс. Да. И той вратаря пък такъв и нисък. Няма шанс с тия. По-добре да ги дават ости там по земя, отколкото този висок вратар няма как да стане с слави топ. Боби само чисти врати. Няма, поне да чисти такава вратата. Да. Обаче аз не виждам това Гави, дето защитник от гледа. Няма. С крак, като Николайч. Пак изтръпна вчера на някой. Нали? Ти изтъпваш, той е спокоен. Да. На него не му трепва нищо. Ма не се отказа, защо? О, господин Минков иде, гледай с това стъпка, вратче, майле. Националният отбор. Бе. Шампиона. Шефа на шампиона. Той е шампион, бе, къде отиваш? Трябва да отговори съдиите с на механа. Аз казвам съм се разправил, само се. Айде, Асене! Влез се, гледай го. Кой по-добър от мене, момче? И всички с голямо самочувствие. Елю номер 2. Града! Той ти трябва да му е някой. И той не е лесно. Дряно и тряна са. Какво засада? Нали няма засади вече? Чакай, нали нямаше засади вече? Няма засади. На 11 има засади, то съдя нещо. Нали няма засади?
Че кога засада, то няма засади, бе. Господин Минков да питаме. Футбол 7 засадите не ги ли майнаха? Той трябва да знае. После ще го питаме. Той нали води на деца мачо, не е ли свирил, бе? Господин Минков, може ли въпрос? На футбол 7 засадите не ги ли махнаха? Засадите не ги ли махнаха на футбол 7? Засадите не ги ли махнаха на футбол 7? И тук се играе с засади, така ли? Защото ние тогава играхме без засади. На първенството на чещата. И те децата не знаят, сега се изненадаха. Здравствуйте. Виж, сега ще му кажа, че няма да сади. Няма. Ти не знаеш, брат, че съдиите имали засадения. Ти смешно, бе. Късно съдия да не знаеш. Много разлика между училища. Дали, ама училищата играят по правилника на БФС-то, бе. Как ще има разлика? Измислят нов футбол. Днеска и аз съм скри някъде. Днеска не му иде. Пази се той. Да, защото на децата и тренират те. Те са тя като специалист от селото и тръгнала от орлото и нищо общо със спорта. И тя нали, спори, ти вика ти да не ме лъжиш. Тя не познава футбол изобщо. Назначили се от Министерството на орлото и главната награда. Тръгна един, да. Накрая. Може да сходиш. Дялко Хамес. Казай да го вади. Добре, пускаш колата и остави. Много яки екипи имате. Да, това е яко. Ама не 8-8. 17. То пак е осмица, 1,7. Кой ти любил отбор? ЦСКА ми е добре. Не, чужбина. Байер Мюнхен е Реал Мадрид. Иначе сега си на Мартин Петров, той носеше 17. Аз бях 17 и ЦСКА. Аре, втори номер. Не си даде
бе, те са си син Янката. Те са син Дряна Либрана. Иван Бачваров. Може и те са Силио, да. Значи при двата набора са Силио, да. И при големите права. Те са по-големите при старшите от 10 до 12 клас. И стигна до вратата, Да. Но то при този резултат. Да. Създавам, ако не стане някаква инфекция, не ще направят после. Те на този турнирен принцип ще кажат... Да, ще кажат отиват в плен да играете с... Ама не те там помежду се решават. То като е като област, но после на всяка област пари. Ще ги събират някъде в един град. Нали те от тия ходиха някъде в един финален турнир играха? Миналата година, когато станаха шампион Михайлов и Гат Мигето ходиха на някакъв... Те в Сибир майче играха срещу Метал. Ама то беше по-предната година. Пак те го измислиха от миналата година на турнирен принцип, като сега. Вече не те... То се е цака, бе. Шестицата, ви беше туфа като и той. Аз забравих. Топка! Втора топка! Съдийска. Вратар! Топката! На големия вратар. Значи не е непробиваем това вратар. Сам се вкара. Подарение като нашия прави работа. Да стане по-забавно, то скучно. Ще е 4 на 0 или 5 на 0 воеха. Може да влезат. Да. Добре, че са тези деца, иначе солидите от работа. Да е го обер за спал. Полихме България и изпихме всички ръки. Четири на една. То и ви са си влил, човек. И ви сте са си влил, нали? Ръчичка е. Национала, тук ли? Ама бил, ама другия, баш. Не го виждам, щом то се капитан. Значи той ще е в другото училище. Александър след 5 пропуска успя да вкара. Църква още не успя, нали? Бил обещал. Да. Ето трябва тук да я цели.
Но то с този вратар отдалеч тръгна. То първия кой го вкара за нас? Кой го вкара? Помня. Срещу него има магазин там, где има едни крибла, кои там пак ще. Да. Много се легаят днеска. Те не могат да се амбицират те. Дръж. Виж, че ме е по-зле. Ко се ядосваш? Да. Ама той гласа аматьор пък. Той е аматьор, да. Той даже не тренира вече футбол. Той тренира само ядене на маса. Гребане с лъжицата. Да. Там. Да. Да бе, като че се наговаря, тук червени с червени, тук зелени с зелени, тук сини с сини. Като че нарочно всички се обличат с еднакви. Няма едни да се различават по стили. Асен сега ще го заболят краката, ако го извадят. Да. Пускай оттатък на Алекс, бе. Ай, с левия крак, бе. Абе, не прибирай само, бе. Добре, давай. Защо бийте се във вратаря, бе? Интересно. Да. Ето и го знаят. Лака. Втори му вкара. Поне каутите сега се използвани, като са с зелени екипи. Добре дойде. Имаме чорапи. Убиха го. Ощупи носа. И сега докато се нагласи, някой ще го чака. Да, и тя са се щутила. Те не чуят. Още малко и вътре. Да загреят отвън, ще има време на терен.
Строга и безкомпромисна. Браво. Трябва да има ред. Да. Леко е, Гошо, на кого е? Чакай, бе. Опис прикладите ми скара. Трябва да се Е, че го доиграват. Направо не им се играе. Напече ги слънцето. И след вчерашния матч направо... Едва се извинява. Да. Треньора едва се извинява, ама тренерката нашата ни каза, няма да говоря с тебе, махай са. Вярно ли се извинява? Да. Да, той му играта само по време на матчите, винаги да... И после да може дойде път пак да му приемат отлагането. Ти му правиш услуга да се отложи матча, вместо служебна загуба, като не му е. Няма вика да ме псуваш, после да ме извиняваш. А в носа вика никога не съм псувал. Ние децата не сме псували наистина, той лъжи като циганя. Ама той нарочно да се настърви неговите деца да могат да тичат повече да се борят и ги нахъсват. Че сме ги били псували. Не, нали той вика за виба майката. Да. тренер ли? Да. Като се изравниха и каза да ви ба майката. Хайде бе да му е ба майката. Пари си вземи колата. Да, нищо. Те даже нямат право да играят с бутонки, а той има виж деца с бутонки от Севлиева. В принцип не дават. Миналата година на чушните ги гледаха. Ама сега съдиите не се сещат да гледат. Сещат само тук са разбрали. Дали? Ще нямаме стоножки. Значи то къде имат? Те и другите са по същия начин. Големите навсякъде играят с бутонки на... Само малки си имат. Му се струва, че Алекс трябва да играе централна патия, ще се да го изпълни. Те тук изтърваха силно 10 гола. Да, му е само срещу вратаря, колко пъти не да и те няма така работа. Да. Краси ще вкара гол. Сте го. Ай, бия вече, бе.